Стефан Банков заговори за терор от вътрешния министър, заради който самият той излязъл в болничен. Причина за натиска станала акцията в Пловдив, при която бяха задържани полицаи с голямо количество наркотици. Банков не арестувал шефа на полицията там и последвала покана. Бях поканен да подам заявление да освободя сам поста, след което няколко часа по-късно бях преназначен по служебна необходимост да подпомагам министър, като го съветвам по въпросите за изборите, онова наречено звено. И за да покажат колко имат нужда от такива съветници, беше ми предложен един кабинет вчера, който се намира в ъгъл с много малко светлина, непосредствено до входа на тоалетната. Това е временно преназначена длъжност, по служебна необходимост нещо като командировка, т.е. като изчистване на неудобните служители. И е категоричен. Подслушване от дирекцията му имало, но само на служители на МВР, не и на политици. Този пасквил, който го сътвориха някои хора, е един пиар. Политици никога не сме подслушвали и това е някаква инсинуация. В момента в дирекцията тече проверка. Мога да ви кажа, че министърът си е създал уюта да придобие цялата информация, която съдържа дирекцията една година назад. Отстраняването на Банков идва ден след освобождаването на председателя на ДАНС Димитър Георгиев. Министерският съвет оповести мотивите за отстраняването на Георгиев. Подадената молба за 123 дни отпуск, което демонстрирало нежелание да изпълнява задълженията си и да работи със служебното правителство. Това дава основание да се допусне, че Георгиев действа пристрастно, нарушавайки, цитирам, принципа за политически неутралитет. А че ДАНС обслужва определени партии и личности, смята и държавният глава. Това са затваряне на очите за огромни нарушения, затваряне на очите за огромни корупционни скандали, без никакво действие. Радев не е знаел, че вътрешният министър Бойко Рашков е с отнет достъп до секретна информация. Затова обаче потвърдиха от Държавната комисия по сигурността на информацията. Не ми е докладвано, по закон всички министри придобиват със своето назначаване достъп до класифицирана информация. А рукадите в службите коментира и бившият премиер. Когато се подменят ръководителите, не само службите, но областните дирекции, виждаме, че масово се подменят, те сега другата седмица ще получат и задачи по политическите опоненти. И там вече смея да им обещая, че ще имат проблем. И призова, ако премиерът има данни за конкретни лица, подслушвани незаконно, те да бъдат изнесени публично.